той ми обеща, че ще се разведе, но така и не го направи вече 1 година. Любовницата. Нека поговорим днес за всички дами в тази ситуация. Любовницата. Изключително важна тема, тъй като голям процент от жените са любовници. Първият ми въпрос към вас, мили дами, ще бъде: ако страдате и се чудите защо господинът все още не се развежда заради вас, защо вие сте в такава връзка? Защо сте във връзка с семейен мъж? Защо имате очаквания от него да се разведе? Но нека едно по едно. Накрая на видеото ще ви дам 2 начина, чрез които да излезнете от тази ситуация. Вие избирайте. Така, запитай се, защо аз съм любовница? Защо съм с този господин? Каква скрита изгода и бенефит имам от това да стоя в такава връзка? Нека да дадем пример, да речем, хубаво ми е с него интимно. Имаме страховита, страстна връзка. Добре, това е чудесно. За съжаление обаче, ние жените не сме като мъжете. Те са други птици. Рано или късно, колкото и дори да сме свободни или да сме семейни и да сме любовница някъде, рано или късно ние започваме, ако ни е хубаво сексуално с този господин, да се привързваме и започваме да искаме отношения с него по-сериозни. Признайте си, така ли е или не. Рано или късно това става. И тогава нашите мъки като любовница започват. А той, нека да ви кажа от сега, въпреки че вие подсъзнателно го знаете, той никога няма да се разведе. И защо вие искате този човек да се разведе? Какво ще правите с него в бъдеще? И как ще се почувствате като жена? Как ще се почувствате като той, човека с когото ще бъде, той е изоставил предишната си жена и деца? Но мъжете не се развеждат. Значи това е някакъв, не знам какъв 1%. Но след това живота с този господин вече няма да е същия. И с вас. Задайте си въпрос. Защо аз искам да съм любовница? Защо съм в тази връзка? Ама хубаво, като изключиме страстите, ако съществуват. Защо, мили дами, захранвате с безценната си енергия друго семейство, друга система? Защо не се фокусирате върху себе си или върху, ако сте семейни, върху вашето семейство и не вложите там енергията си? Като любовница давате енергията си на друга система, захранвате я. Вие подхранвате това семейство. Не го ли знаете това? Не го ли знаете? И така в един хубав ден, в който вече започваме да влагаме и много чувства, и да се влюбваме, и да искаме по-сериозни неща, отношения с този човек, той само и само за да запази срещите си с вас, може би ще ви каже: аз не съм с съпругата си, живея вече колко време в чужбина, не сме заедно, или нямаме нищо интимно помежду си, ние сме тук заедно само заради децата, нека децата я пораснат, изчакай малко и така и ви залъгва и лъже. Няма да се разведе. И
Дори и да ви се случи това чудо, за какво ви е? Знаете ли после какво ви очаква? Знаете ли? Не знаете, сигурно заради това. Да не става видеото много дълго. Сега ще ви изложа два начина, чрез които да излезнете от тази ситуация. Първият начин е събирате се хубаво така, с всички усилия, полагате всички усилия и си тръгвате от този човек. И си давате цялата тази енергия, която сте давали на него, въпреки че сте си мислили, че взимате от него. Давате си цялата тази енергия на себе си или на вашето семейство, или освободете място за нов партньор. Второто съвет, който бих ви дала, ако желаете, останете с този човек. Останете и се излекувайте. Вие лекувате себе си в тази връзка. Лека по лека това ще ви промени, но много често промяната е доста болезнена. Но с него вие се лекувате. Ако и ти си в положение и в ситуация на любовница и искаш да излезнеш безболезнено от тази убийствена връзка за теб, ако искаш да се справиш с този проблем, свържи се с мен за констелации и консултации някъде през линка в био или някъде около видеото. И действай. Не захранвай чужди системи. Нямаш работа там.